който в момента е АФК и на мен ме лаги отново, защото има 9 сека. Го менчо. Той ми е бачет. Нямат на подробности да дам. Чай сега малко да стабилизирам. Мога. Стабилизирай се. Стабилизирай. Давай. Давай. Браво на тебе, компютър. И така. Къде си? Къде? Не те виждам. Къде си? Той е много тъп ларп. Трябва да си взема тон клончо. Аз снимам сега на слушалки. Не чувам, а смисъл мога да снимам, ако не да го да си. Абе, чукали ли ти, бе? Ти на колко фъпаса си? 30 фъпаса. В смисъл Майнкрафта. Малей. Аз съм го настроила на 30 фъпса. Колко чанка си? На Майнк колко си го направил? Добре, сега ме лаги. Ами, мисъл 16 чанка може да си най-много. О, лак. Stay peaceful. Dom. Back to game. Добре, чай да си направя голям кран. Тъй помага. Да, изобщо дори не ме лаги. Тъй почва ли да оцеляваме? Направо на спауна. Или да сте бе. Добре. Не мога да... Чай малко е. Бата, и ти имаш ли нужни тон колони? Имаш ли ненужни тон колони? Значи няма де да си взема. Добре, ела нагоре. Чай малко. Там нагоре ще беше за слайд нагоре. Да, ма и на тупа един шоп. Горе ли са? И сега ще. Погледай шурах. Да. Чики, трябва да отим на някакъв ларп, за да стигнем горе. Там на зарва. Добре, ще дам малка кратка пауза. До 3 минутки. 1, 2, 3. Само да спре да ме лаги. И до след малко. Добре, изправих за малко видеото. Не, още не съм го изправила. Мамо. И така, дами и господа, завърнахме се. Аз и Менчото. Менчото излезе, защото се ядоса. Как иде? Нали, Менчи? Нали? Ядоса са човека. Сега и аз се ядосам. Тъпия сървър, пък е с чига. Дори още по-малко. Добре, ето това са се заредили чънковете. Изобщо това все едно си в небето е, човек. Разбираш ли? И не си заредено нищо. Е нещо по-измислено. Така ето там виждате лед, който гледа овца и прасе. Ето там горе виждате крава, която е някъде с незареден чънк. Добре. О, фак.
отиваме насам, вкуста. Ето тази околност, по-голяма от нея е пясък. Добре. Лак. Оправи се. И така е пясък. Още пясък, още нищо. И... Омага, човек. Някой изпострика до... И сложи пая жена вътре. Не е смисъл само на вратата на тази жена. Комна. Не, че някой би искал да влезе. Да види какво ще му стане. И така, точно тук аз ще завърша този епизод. Там. Така, ако ви хареса клипчето, абонирайте се, лайкайте клипа, пратете им покана в Skype. И това беше от мен. До скоро!